На 30 септември в галерия Арте ще бъде открита скулптурна изложба на Кирил Мескин. За втори път този майстор на камъка присъства не само в интериорното пространство на галерията, но и представя едроформатни скулптури в нейния двор. В настоящата изложба Мескин изповяда своето преклонение пред жената. Кирил Мескин не представя конкретни портрети, а творбите му са по-скоро духовни състояния на жената. Авторът споделя, че в тази изложба има изненади, споделени тайни и търсене на скрито познание. Повечето от скулптурите са изваяни от характерния за него Кирчов камък. Красив и многоцветен.